Добре дошли на пресконференцията на Българската федерация по художествена гимнастика преди едно от най-големите състезания у нас тази година, Европейското първенство, което ще се проведе следващата седмица от 27 до 31 май в Двореца на културата и спорта във Варна. Събираме целия елит на художествената гимнастика. Получава се почти едно мини световно първенство. Сега на вашите въпроси с повече информация за всичко, което се случва около шампионата. Генералният секретар на Българската федерация по художествена гимнастика госпожа Русина Атанасова, главният треньор на националния отбор девойки индивидуално Кристина Илиева и нашите момичета, които ще ни представят в индивидуалната надпревара Стиляна Николова и Ева Брезалиева, които вчера завършиха държавното първенство категория елит втората част. Честита шампионска титла отново на Стиляна. За съжаление не можахме да видим Ева заради леко неразположение, но пък се надяваме, че ще ни зарадват на Европейското първенство. Сега давам думата на госпожа Русина Атанасова. Здравейте! Благодаря ви за уважението и за това, че сте днес тук на тази пресконференция преди една от най-големите спортни събития в света на гимнастиката за България тази година от Европейското първенство във Варна, за което огромни благодарности първо искам да изкажа на община Варна, която много силно подкрепи тази организация, както и Двореца на културата и спорта и разбира се абсолютно безценната помощ на Министерството на младежта и спорта за тази организация, тъй като събития от такъв ранг няма как да бъдат възможни без помощта на държавата и на нашите спонсори. Малко статистика. Рекорден брой участващи държави, 43 държави на това европейско първенство, 40 отбора при жените индивидуално и 40 отбора при девойки индивидуално, с наистина от огромното участие на индивидуални гимнастички, общо до момента 106, като не всички ще вземат участие в индивидуалния многобой, разбира се, защото в отборите, знаете, могат да се играят от 1 до 4 съчетания. Така че, но въпреки всичко 106 индивидуални гимнастички за Европа, това е една много голяма цифра. Разбира се, смятам, че това е най-силното континентално първенство в света на художествената гимнастика, тъй като всички големи звезди са от европейски държави. В сферата на индивидуалното. Ансамбъла, рекорден брой участие на ансамбли при жените, 26 ансамбъла. Също отдавна не е имало такава цифра при ансамбли жени с, разбира се, дебюта на няколко държави в тази дисциплина. Виждаме напоследък такива страни като Румъния, Литва, които вече участват и с ансамбли при жените. Какво е различното и новото е, че отново ще видим Русия и Беларус като неутрални атлети. Всъщност само Русия, тъй като Международния олимпийски комитет свали всички санкции от спортистите на Беларус, така че те ще се участват под техен флаг. Все още единствено Русия остава като представител на неутрални атлети заради продължаващия конфликт в Украйна. Силно присъствие на представители на европейската гимнастика, президента на европейска гимнастика господин Фарид Гейбов ще присъства, генералния секретар Лиза Лортман и разбира се други официални лица от изпълкома на европейска гимнастика. Технически делегат от Международната федерация от световна гимнастика ще бъде госпожа Изабел Саваде, която ще наблюдава европейското първенство. Ще има малко разлика в момента за провеждането. Да, има една малка разлика в борбата за титлата. В индивидуалния многобой ще се играят два уреда, обръч и топка, след което първите 10 гимнастички ще се борят за титлата и ще играят бухалки и лента. Тоест в индивидуалния многобой ще видим само 10 на бухалки и лента, тези, които са успяли да влязат в първата десятка.
Сега ще дам думата на госпожа Кристина Илиева, така за състоянието на нашите момичета при девойките, защото, както чухте, ще има отборно при девойките. 3 момичета ще ни представят на този шампионат. Каква състояние са, каква форма ние ги видяхме сега на държавното първенство, защото то беше за всички категории, но все пак. Да, отборът ни ще бъде представен от Сияна Лекова на обръч, Александра Петрова с топка и Дея Минова с бухалки и лента. На предходното държавно, което завърши вчера, играха Александра Петрова и Дея Милова, като Дея Милова игра само на бухалки и лента, тъй като след лека контузия нейната подготовка беше насочена единствено към европейското първенство. Смея да кажа, че вече тя е в много добра форма. Александра Петрова се представя също много добре на държавното първенство. При Сияна Лекова се получи леко здравословно неразположение и се наложи да прекъсне тренировките за, мисля, че за 5 дена беше, но вече тренира и съм сигурна, че ще се представи така, както е работила до сега и ще бъде в оптимална форма за европейското първенство. На отминалото държавно първенство, все пак да допълня, че Александра Петрова стана шампион за 2026 година при девойките. Дея Милова загубила 2 златни медала на финалите на бухалки и лента. Получиха много сериозни оценки, които са заявка и за борбата за медалите на европейското първенство. Пожелавам им сърце. Сега чуваме и нашите момичета. Ще започнем първо от Ева. Ева, как се чувстваш в момента? На те видяхме на държавното първенство. Леко ни притесни, но се надявам, че всичко е наред. Чувствам се добре. Имам леки болки в ръка, за които се лекувам и мисля, че за европейското ще бъда в топ форма. Да си покажем съчетанията така, както сме ги работили. И се надяваме да се представим добре. Сега към стили на държавното първенство ни изненада с нова лента, страхотно съчетание. Така, знам, че всичките се вълнуват, кое наложи смяната на предишното съчетание, което също беше много хубаво. На мен лично музиката страшно много ми харесваше от един от най-хубавите филми. Но все пак, кое наложи тази смяна? Как ти се чувстваш? Това, което виждаме по нея, вие играеш с огромно удоволствие и много ти приляга. Като цяло, инициатора за бавната лента Ши бях аз. Много искам да играя на бавно съчетание, като госпожата ми няколко пъти ми даде, че е изключително трудно и че препоръчва да ми играя на това бавно съчетание, но аз, понеже много исках, направихме това съчетание и видях, че наистина е изключително трудно и съчетанието беше прекрасно, но беше трудно да се изпълни, затова решихме да направим нещо в мой стил, по-бързо, по-динамично и мисля, че се получи доста приятно съчетание. Очакванията сега за европейското, познавате се дълбоко конкуренцията, знаете, но все пак мислиш ли, че може някой да изненада с нещо? Винаги може да има някакви изненади, но ние отиваме там да си свършим нашата работа, пък вече каквото отредят съдовете да се свършим. Колеги, въпроси? Само искам да добавя, тъй като ансамбъл жени е на лагер във Варна вече, те заминаха още миналата седмица. Подготовката им върви много добре. Видяхме и на последната европейска купа, че все по-малко грешки допускат, тъй като са изключително сложни композициите, които изпълняват. И също така видяхме, че при едно изпълнение без грешка, просто златните медали безспорно са техни, така че им пожелавам успех и наистина се надявам да покажат това, което могат и да играят така, както играха сега на Европейската купа. И още по-добре. Има. Аз едно уточнение към Роси, може би не си видяла, че събота неделя имаше изпълком на Световната федерация и рано сутринта стана ясно, че Русия са получили позволение от Международната федерация вече да се състезават с знаме и химни. Всички санкции са отнети. Но въпросът ми е... За Беларус разбрахме, защото получихме официално комунике от МОК, но за Русия не знаем. От снощи. От снощи, да.
Но идеята ми е да кажеш по-конкретно, абсолютно всички ли от елита състезателки индивидуални ансамбли идват или има отсъстващи? Ами до момента всички. От конкуренцията, която познаваме, тъй като руските гимнастички все още не са, в смисъл, нямат установен лидер, тъй като все още явно пробват отделни състезатели в различни състезания, за да могат да си определят състава най-вече за световното първенство, което тази година е първа квалификация. Но идва Върхолмев, идва Рафаели, идва Арнаско, Онофричук, разбира се, е предходната европейска шампионка, така че конкуренцията е изключително голяма. Изключително голяма, тъй като това са в момента са едни установени звезди, включително и нашите две момичета, така че борбата ще бъде между тези 5-6 гимнастички, които вече ще се борят за златния медал за европейската титла. Аз имам един въпрос към Стили и към Ева. Този нов формат, за който Роси спомена, всичките играете в квалификацията обръч и топка, след това първите 10 отивате да играете ленти и бухалки. Вашия коментар за този нов формат, как вие гледате? Аз лично мисля, че така е по-отговорно и че много трябва да се внимава, защото само първите 10 ще продължат за трети и четвърти уред. И мисля, че ще е интересно да видим как ще протече състезанието. Да, защото може да настъпят неочаквани промени при една грешка на един от тези два уреда. Може да настане много сериозно. Принцип, това са двата по-сложни уреда, според мен, на които е по-възможно се допусне грешка и да изкарат тези първи 10 и да продължиш с бухалки и лента. Защото на световната купата в София имаше друг формат. Играха се и 4 уреда в двата квалификационни дни. На вас по двата формата, не сте го пробвали все още това за европейското, което предстои, но така на първо четене на вас по двата формата повече ви допадат. Според мен повече ще допада на абсолютно всички. Стария формат е като и да сбъркаш на обръч или на топка, можеш да се изкачиш до по-високо ниво с бухалки и лента да наваксаш. А така не ти дава този шанс. Ако не се класираш до първите. Ние направихме една препоръка към европейска гимнастика, че ако продължава да прилага този формат, може би добре да се изтеглят по жребий уредите, да не са винаги топка обръч, което да бъде еднакво за всички, защото така ще стане още по-интересно, ако това е идеята да бъде интересно за публиката и за телевизионните зрители най-вече. Когато има различни уреди, нали, може да се падне обръч и бухалки или топка и лента, без значение, ще бъде по-интересно, защото всеки един индивидуален състезател съответно е силен на различни уреди, нали, които състезатели и многобойци са по-малко в света. Ако идеята на европейската гимнастика е да се съкрати като времетрай на състезанието, ние им се получава много, защото имайки предвид програмата на състезанието, доста дълго продължи. Ще продължи и този път. Според мен, в европейска гимнастика, както и световната гимнастика, се опитват да направят гимнастиката по-атрактивна за зрителите, да има повече възможности, повече съспенс в самото класиране, да даде възможност на повече състезатели да участват при различни условия. Това са опитите, които правят, така че според мен това са такива формати, които в момента се експериментират. Колеги, други въпроси? Българска национална телевизия. Въпрос за момичетата, разбира се, не за първи път ще представяте България на такъв голям форум и то пред родна публика. Това обаче нож с две остриета ли е? Дава ли ви нужната подкрепа публиката или по-скоро действа повече като напрежение? Определено е много по-отговорно да се играе на родна земя, но бих казала, че публиката много ни вдига и много ни помага и е изключително приятно да играеш при дълна публика. Със сигурност се усеща леко напрежение и по-голяма отговорност, но както Стили каза, публиката много ни вдига и ни помага и ни зарежда. И за нас е изключително удоволствие да играем в България на големи състезания и на
на каквото и да е в България някъде. Ами, да, бъдем безкрайно благодарни за подкрепата на публиката, които ще присъстват и в Двореца на културата и спорта в град Варна. Надяваме се да напълним двореца, защото българската публика е много емоционална и наистина много сърдечно подкрепя нашето момиче. Само да кажа, колеги, че първенството ще бъде излучено по Българската национална телевизия по БНТ 3 или БНТ 1. Да, ще излезем с информация, когато има яснота каква ще е програмата на националната телевизия, но ще може да се наблюдава и там по Българската национална телевизия, така че ще има и пряко предаване от Двореца на културата и спорта във Варна. Други въпроси? Точно. Ами, разбира се, художествената гимнастика е един от спортовете, към които имаме най-високи очаквания за успехи и за медали. Лично за това европейско първенство, какви са зададените цели? Българска федерация по художествена гимнастика винаги има една-единствена цел и това са златните медали. И разбира се, не е на всяка цена, но подготовката и таланта на нашите състезатели са достатъчни, за да имаме претенции, за да имаме тази мотивация да бъдем винаги готови за златния медал. Само все още ви важи това, което беше, че европейската квалификация за световното? Да, все още важи. Първите 12 отбора имат право да участват на световното първенство с отбори, пълни отбори, от всички останали държави с по една гимнастичка. А това е важно, защото световното първенство, както чухте и от Русина, е първа квалификация за Олимпийските игри в Лос-Анджелес. Много е изключително важно това световно първенство през тази година, тъй като първите 3 отбора при ансамблите, първите 3 гимнастички при индивидуалните ще спечелят първите квоти за Олимпийските игри, но и не само това, световното първенство ще, според мен, ще даде насока, ще определи основните състезатели, които ще се борят и за следващите квоти на световното първенство през 27 година в Баку. Знаете, че вече световните купи са квалификация за Олимпийските игри. Първите 2 гимнастички в ранглистата от 4 световни купи от 26 и 27 година също ще получат квоти за Олимпиадата. До сега при класиране неутралните атлети можеха да класират само по една гимнастичка. Сега вече това правило отпада ли? Най-вероятно, след като свалят всички ограничения, както при Беларус, така и при Русия, т.е. те ще се спазват правилата, които са еднакви за всички. Конкуренцията ще бъде наистина много силна. Пожелавам успеха на нашите момичета, както в индивидуалното, така и в ансамбъла и в отборното най-вече, защото истината е, че няма да ни бъде лесно, въпреки че сме домакини. Надявам се наистина домайстерите да ни помогнат. Разбира се, вярваме, че всичко ще е наред. Вярваме, че ще се представим успешно. Благодаря на всички, които ще ни подкрепят, които ще през цялото време ще ни дават тази енергия в залата на подкрепа и любов към всички състезатели. Благодаря. Последната тема за въпроси, колеги. Много ви благодарим. Очакваме ви в Двореца на културата и спорта във Варна, за да подкрепяме и ние нашите момичета, така както можем, с отразяване на европейското първенство. Благодаря ви много и хубаво ден. Благодаря, хубаво ден.